Вижте, това, което вие наричате сект, е една деноминация на християн. Има затруднения, този път с Лисабонския договор. Има реална история и винаги се радвам, когато гледам Море от любов, защото, не знам, много ми става в душата, когато двама души се събират и така, има тая... Стой тук. Ченцек. Виж това, ти още сега трябва да се извини, чуваш ли? Още сега трябва да се извиниш, разбра ли? Той пее фалшиво. А ти си Миха, ще не знам, нали? Виж, на мене му учи. Тоя ми двори ходеше, че водеше, истина че думаше, теле мило байново. Да знаеш, да знаеш. Министърът на икономиката и енергетиката Румен Овчаров няма да предаде БГНЕС. Нямам намерение нито да давам нямам намерение нито да искам или да се оттеглям от длъжността, която заемам. Няма да го направя по най-малко две причини. Първата е, че политиката на министър, и то ключов министър, заместник-председател на водеща политическа сила в управляваща коалиция, е преди всичко политически акт. Не, категорично не. Нирвана означава дух. За мен лично. Използвал съм нирвана по-скоро като символ, отколкото като буквално. Защото тези хора, с които върхме през всичките тези тежки години, които споделиха с мен оскърблението, страданието, буквално тежестта, обвиненията, всички тези хора се бяхме пак заедно. И Софиянски остава председател